Добро утро. Добро утро. Някакви планове днеска? Интервю за работа, например? Днеска е матча. Пак ли цял ден стоп пешо загубения? Само това ти е в главата. Пешо, тотото, мача. Ай, тръгвам. Пешо, тотото, мача. Само това ти е в главата. Немар връща към Меси! Аре, аре, Ришко, слабаме, бе! Ей, да, тако тестуват Барселона, пълни манекенчи, отново зле. Ски сайто какво става, цялото българско съм го пал. Той Монтана, Славия, Нефтохимик, Берое, Лудогорец, всичко човек. Само той тъп и Барселона да излязат и два бона ги фащаме отма, разбираш? Така система се избачка. Да пуснем тиража тотото да ви... Абе, какво тото? Ти нормален ли си, бе? Тотото ще ми пуска. Чакай, бе! Чакай, бе! Пак той! Това ще бъде гол за Барса! Твоето тъпо тото, кой ще бъде, който ще бъде, ще бъде гола, бе, браво, бе, вие сте тука. Аре, бе, аре, свири го тоя матч, бе, ти сте с 5 минути продължение. Значи тука ще обърнат на последната секунда да ги ебат. Часата ми пешо. Ви числа, бе, чакай, бе. Часата на дядо ми пешо. Кой бе, ти пък, после превъзбуй, да не удари джакпота, който стара? От 20 години чакам тия часа. Верно ли, бе? Джакпота ли е? Верно ли е? Джакпота, пешо! Големия джакпот! А ти колко пари е? Хиляди, хиляди! Милиони! Верно ли е? Милиони, бе! А дай да ходи да пиме! Хайде! Важна победа за Барса! Дай да ходи да парите и да пиеме, бе, човек! Пешо, дай ми ги тия пари! Черпата! Взема ли парите от тостото и ти ги връщам веднага? Двойно! Тройно! Добре, давай, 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 верно ли джакпота, бе, дък? Джакпота, пешо, да, 20 години чакам. Ей, твоята жена направо, сега ще те съсипи, да знаеш, ей. Дай да ходим. Жената, остай ще обясни на жената, ще го оправим това. Така, Тиаго, сега ви дал. Все още възможност за Видал. Ето го и първия шанс за гол. Хубав, силен удар. Противоречието с името на спонсора. Силен Робен, следа посоката! Изключителен гол! Ариен Робен, 1-0 за Байерн. Изключително попадение. Робен... Ехо! Имаше как да стигне да... Добро утро! Жена! Кори да се, бе? Оста! Кога съм вече? Чорта, чакаме! Да видим сега... Не пива, бе! Ето! Твоята чаша! Твоята чаша! Купайте, бе! А, празове! Знаеш кое време? Не. Жена ти много дудне, бе. Верно ли? Искаш ли да вземе да си ходиш? Не, станахте и пак дудне, бе. Ей, разбираш ли? Аз спечелихме милионите. Числата на дядо. Числата на дядо излязоха. Дай си ги изхарчим ние тези пари. Тя, жена ти. Днеска излизал ли си изобщо от къщи? Е, чакай по телефона. Човека, тотото хвана, бе. Джакпота, бе. Ти какво дудиш, бе? Ти къде ми е пиша на вас, хубосници? Ти днеска трябваше да пуснеш. Ами не съм пуснала. 12 часа на работа. Ей, познах ти смешно ли ти е? И няма ти пишле. Добрият преса на Байерн. Оксли Чемберлен. О, какво направи Оксли Чемберлен? Грешка там. Това е Тиаго. Тиаго към Томас Мюлер. Удар и това е 5-1.